И здравейте, хора! Днес ще се опитаме да играем от телефон на Fortnite. Ето. И да, ще се опитаме да направим Victory Royale. Така, нека започнем с Battle Royale. И да. Мисля, че няма да мога да успея, защото съм нов в тази игра и мисля, че няма да се справя. Така, ето, вече сме на самата картинка, която показва... Динато! Да, ето, вече може да видите, че зарежда ето тук. Ето, вече съм в лобито на самата игра. Мисля, че ще скочим след 3, 2, 1. Ето вече скочихме. Да, вече последно ще хора, вече слезнахме. Набих damage на един от героите. И сега отивам към другия, който е там. Снимай това. Кажи, че продава там. Здравейте, хора! Вземете си Били бонус на промоция от 500 V-Bucks на 550 V-Bucks.
Та хора, ако още не съм ви казал, абонирайте се за канала за още такива яки видеа. Ще има и други игри, не само Fortnite. И да. Да. Просто много ми е смешно как вам тичам и не мога да нацеля моя. В смисъл. Да нацеля другите герои, за да мога да ги убия. Смешно ми е, хора. Мисля, че няма да можем да направим Battle Royale. Сега се връщам.